Трябва ли да се закрие бежанският център в Овча купел и кой провокира напрежение в столичния квартал? Темата ще коментираме именно сега заедно с ловеца на мигранти Петър Низамов Перата и сирийският журналист и режисьор Нидал Хоев. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Без да губим време, директно към първия въпрос. Трябва ли да бъде закрит бежанският център в Овча купел? Нека да дадем думата на господин Низамов, с оглед на това, че вие бяхте на протеста. Просто имате... Аз не знам в началото защо така се изкарва, че имало някакво напрежение, защото аз бях на протеста, беше изключително мирен протест, събрахме се около 700-800 човека, главно жители на квартала. Имаше и други граждани на София, които също подкрепиха протеста, но не има абсолютно никакво напрежение, никакви сцесии. Хората просто изразиха гласно мнението си, че мястото на този така наречен бежански, защото това не е бежански център, това е център за мигранти, незаконни мигранти, икономически мигранти, идващи от страни, където няма война и не търсещи убежище, само мъже. Не е мястото му до нов български университет, до детски градини, до училища. И те вече са създавали многократно проблеми на жителите на квартала. Какви истории знаете вие там? Разказвате ли хората? Да, аз свързах с много хора от квартала, но искам първо да ви разкажа за какво се случва в самия център на ПП на София, на 100 метра от Министерски съвет, по улица Мария Луиза. Аз преди една седмица дойдох в София, защото бях повикан от граждани, които работят на самата улица. Те ми разказаха едни фрапиращи истории, как са били рекетирани от мигрантите, как искат да ги изгонят от улицата, да купуват им жилища, офиси по мутрински методи, заплашват, изпращат мигранти, които да извършват грабежи, които да прикриват рекета, които извършват. Пуснахте едно скандално видео в това е една много малка част от това, което притежаваме, и ако евентуално ни дадат ефир, ще разкрием и много голяма корупционна схема. За трафик на бежанци ли става въпрос? Не само за трафик на бежанци, не е правилна думата. Аз искам да кажа това. Предполагам, че за това ще ме подкрепи и събеседника ми, че аз не съм против сирийските бежанци. Но проблема е в това, че те са под 5% от тези, които идват в момента. И реално сирийските бежанци нямат полза от тези 95%, които използват тази бежанска вълна, която вече е на привършване, защото Сирия не е неизчерпаемо море, което може постоянно да залива Европа с нови и нови хора. И те имат интерес да бъдат спряни тези 95% незаконни мигранти, идващи от страни, където няма война, като Пакистан, Афганистан, Индия. В смисъл, че по-голямата част от тези, които идват в момента, са само мъже от Афганистан. Разбрахме позицията ви, че трябва да бъдат закрити тези центрове. Да дадем думата обаче на господин Хоев, за да каже и той своята позиция. Да имат диалог. Прав ли е господин Низамов, като казва, че сирийските бежанци стават все по-малък процент от тези, които влизат в България конкретно? Сега, първо, за да ви отговоря на този въпрос, трябва да уточним дали самите бежанци са риск. И какъв риск? Риск за сигурността на гражданите, демографски, социален, икономически. Да уточним това. Дали са бежанци или икономически иммигранти, това държавата го решава. Нито аз, нито моя събеседник. Държавата има критерии, въз основа на които тя може да определи кой откъде идва. Второ, в смисъл самата асоциация, че Овча купел се намира, този център там се намира до детски градини, не е коректно. В смисъл, това нищо не показва. Само в смисъл внушение на страх и на омраза. В центъра дали бежанци искат да купуват жилища, офиси, някакви, също това ми звучи несериозно. Но, от друга страна, аз разбирам, аз често ходя в района на женския пазар. Наистина голяма част от бежанците са от Пакистан, Иран, Афганистан. И като ви казах, не омаловажавам притесненията на хората. Защото там те се събират на групи, пречат на хората, крещят, хвърлят боклуци. Не искат да се интегрират. Сега, част от вината за интеграция, може би даже част от тези хора да имат криминално минало. Много е вероятно. Да. И за сега за интеграцията говори полицията. Защото аз занимавам с тази тема. С интеграцията, част от бежанците наистина не искат да се интегрират. Вижте, България е транзитна станция. Те не искат да останат тук, бежанците.
Те го заявили единодушно няколко пъти. Не искат да останат тук. Искат да продължават към Западна Европа. Трябва ли да ни разрушат центъра преди да вижте, тръгнат? Не, аз съм за интеграция само да продължа. Част от тях наистина не искат да се интегрират. Второ, самата държава, правителство, няма ефикасна интеграционна програма. Това е ясно, да. От двете страни. Сега за центъра. Аз съм за да има засилени полицейски мерки. Но защо в момента тази изкуствено създадена истерия около бежанците? Защото според мен има избори. Този въпрос от самото начало, бежанският въпрос, е политизиран. Той се използва като инструмент за натиск или за плашило. Политиците, за съжаление, се опитват да отклоняват хората от общественото мнение, от важните теми за деня и да насочват този обществен гняв към някъде другаде. Най-лесната мишена са бежанците. Господин Хуаев, аз ще си позволя да ви прекъсна, защото аз продължавам да не разбирам. Има ли напрежение, има ли хора, които в действителност са потърпевши от бежанците, от икономическите мигранти, или както искате така да ги наречем, или няма? Политически въпрос ли е това или не? Може ли да взема думата? Разбирам, нали, ако нещата бяха така, както моят събеседник ги описва, нали, те биха били толкова безобидни и не биха представлявали проблеми на гражданите и на хората, които живеят около центровите и на улица Мария Луиза. Но това не е така. Защото не става въпрос за някакви опасения. Става въпрос не за изкупуване на жилища, а става въпрос за рекетиране на хората, които работят на улицата, които живеят на улицата, за да си продават на безценица имотите в полза на определени араби, които ние вече имаме доказателства. Дайте ми тези доказателства. Ако ни дадете повече ефирно време, ще ви ги предоставя. На полицията няма да ги предоставя. Сега ще ви разкажа защо. Защо? Защото тези хора, които се обърнаха към мен, първо се обръщали към полицията, към миграция, към медии, към някои медии, но без абсолютно никакъв резултат. Дори при една от жалбите, която е едната жена, която работи на Мария Луиза, е подала жалба в СДВР, където явно са и направили капан и този, срещу който е пускала жалбата, е чакал пред районното и е заплашвал, качил се с нея в маршрутката. Тя се налагало да вика познати, роднини. Нали, хората от рейса, от маршрутката, нали, взели отношение и това, нали, е спасило. Но при няколкото те разказват, че те са викали полиция, но полицията реално нищо не прави и на ухо им казва, че имат негласна заповед да не закачат мигрантите, защото такава им е заповедта. Хубаво е обаче да знаем какви са тези доказателства. Господин Хуаев е прав в тази посока. Кажете ни изключително накратко, защото ще се прехвърлим към живото включване. Имаме записи, значи става въпрос за жена, която е рекетирана, която работи на самата улица. Записи какви? Камера? Видеозаписи, как я рекетират, как я притесняват, как изпращат различни мигранти, как няколко пъти е била ограбвана, как полицаите са били уведомени, тя е пускала жалби. Викала ги на момента, когато лицето е било там, полицаите са разхождали, той е бил пред очите, но те не са взимали отношение. Затова като към последна инстанция, те се обръщат към мен единствено, нали, да намерят някаква защита. Иначе защо да се обръщат към мен, след като има институции? Което е много интересно, нали, защо гражданите се обръщат към мен, аз не съм никой. Имаме една дама, която е пострадала от насилие. Ако имате вие видеозапис, защо не сте го носили сега? Първо записите са собственост на дамата, която ще се бъде включена. Тя има толкова много записи, че едва ли ще не стигне времето. Нали, относно също един въпрос, който господинът повдигна, за връзката между тероризма и националната сигурност и така наречените бежанци, които не са бежанци, те са незаконни мигранти. След мъничко ще поговорим за това. Искам факти да ви кажа, които са много интересни и не са казвани до сега никъде. Първо, ние имаме данни за едно лице от Пакистан, Зилат, имаме му лични данни, но не е законно да ги предоставяме в момента в ефир, за което от консулски отношения, от външно имат специален доклад, че лицето се занимава с тероризъм. Прекъсваме. Ще ви дадем думата да го кажете. Убежище една година. Ще го кажете. Ще продължим само с темата, да видим дамата да не следи и да ни чака към нея, защото тя има история, която може да ни разкаже. История, случваща се в сърцето на София, на булевард Мария Луиза. Милена Енчева вече е там. Милена, към теб.
Здравейте, в следващите минути ще ви разкажем истории за инциденти, свързани с мигранти, няколко на брой, през историята на Първолета Радославова, която няколко пъти е ставала обект на телевизията. Тя е бивш служител на отдел миграция, сега се занимава с частен бизнес в района на Лъвов мост. Именно в нейния офис, където е открит в района на Лъвов мост, където се попълват документите на мигранти, са станали няколкото нападения, 4 на брой всъщност, но защо са станали те и кога са станали? Сега ще разберем от самата нея. Здравейте! Здравейте! Нека първо да кажем кога е първия, кога е последният инцидент и защо предполагате, че са ви нападали тези хора? Така, значи първият инцидент стана на 23 август. Инцидентите са 4 на брой, като има и един инцидент, то по-скоро не инцидент, а човека, който разпознавам, който ме напада, минава почти всеки ден, за да му виждам физиономията и да ме стресира. Какви са тези хора, които ви нападат? Тези хора са бежанци, които според полицията, която 4 сигнала имам, на 2 идваха, казват, че не може да вземат никакво отношение, тъй като те не носят никаква отговорност. Бежанците. Кои са тези хора, бежанците? Защо мислите, че ви нападат именно вас? Ами, според мен това идва от един конкурент, който още с идването ми февруари-март месец на Мария Луиза. Значи аз като всеки добросъвестен гражданин, българин подчертавам, тъй като конкурента не е от български происход, почерпих абсолютно всички и казах, че ще се занимавам с това. Още тогава той ми каза, ти няма да се занимаваш, защото аз съм на пазара от 24 години. Нещата проличаха още в самия момент, тъй като аз се седа в офиса и никой не започна да идва при мен. Още като дойде само един човек, който също не е от български происход, който също се занимава със същото, но той ми каза, няма да седиш в офиса, ела вътре, за да видиш за какво става на въпрос. Влязох в миграцията и наистина от самото гишете се насочваха хората къде да отиват. При така наречената конкуренция, която, пак подчертавам, не е от български происход. Оплаках се на началника на миграцията, каза, че ще вземе отношение. И аз казах, че ще му докажа нещата, за което направих едни снимки, но от тук нататък вие знаете, че вече съвсем лицензирано репортер си е направил разследване, което ще бъде показано в следващите с факти, с доказателства и така нататък. Цялата тази информация за тези снимки беше предадена на въпросния конкурент. След това започнаха да идват вече негови клиенти при мене, които започнаха да ме карат за карти, които по българското законодателство, тъй като съм бив служител на миграция, зная, че не могат да станат. Всъщност вие се занимавате с попълване на документи именно на мигранти. Да, и ги давам също така консултации на мигранти. Но този човек е извършил същата дейност и по някакъв начин вие навлизате в интересите му. Точно така, той твърди, че от 24 до 26 години това много е очебийно вътре, както ви ще излучите и по-нататъчния материал с това как се влиза без самите граждани, как подписват чуждите граждани. И всичко това, които влизат при вас, какво са ви разказвали за този човек? Ами, попадам на такива случаи, в които, значи за в момента няма да споменавам имена, за да не ги... Идват и аз ги казвам, мигранти, да, защото аз подчертавам, не работя с бежанци. И мигрантите ми казват, на мен ми трябва пребиваване. Примерно за сключване на брак или някакво за ученик, аз казвам, това е, нали, трябва такива и такива документи. И те ми казват, да, ма ние като отидеме при еди кой си господин, има карта, нали, ми издават карта. Такава карта. И наистина след това се връщат при мене с картата. Разказват ми, че тарифата е 500 лева, по някой път стига и до 6000 евро и така нататък. Който оперира в района на Лъвов мост. Да, и мислите, че именно той е... Да, и както започнаха вече да влизат тези хора, нали, защото те търсят по-евтина тарифа, и аз ги обяснявам, че не мога да го направя. Те казват, ма как друг може да го направи. Добре, нека първо да се върнем към нападенията. Кои са тези хора? Така, тези хора, които ме нападаха, са бежанци. Първо идват около страшно голяма група от 10-15 човека, като винаги този, който ги води, е един и същи. Идват и започват, значи първия път, когато започна, влязоха 3 или 4, както виждате, офиса ми е много малък, за да явно да затъмнят нещата, нали, да не се вижда. Грабват ми чантата, таблета. Другия остава и ми казва така, на мен ми плащат 350 евро да те заплашвам. Това също го има в материал. Ако ми дадеш 1000 лева,
ще спра да те заплашвам. Нещо, което аз не вярвам, въпреки че дори да съм съгласна да плата, защото всички не искат да работят тук. Това беше на 23 август. След това, няма и седмица, тогава полицията дойде в 6 часа вечерта, от 2 без 10 в 6 вечерта. Ние бяхме принудени ето тук да се заключиме с чистачката, за да може да излеземе. След това имаше още 3 нападения, 4, още 3, да, и това 4. Вече на третото нападение се обърнах към Петър Низамов, който дойде в събота, няма да го забравя. Това стана в петък. В слизането на него, на Мария Луиза, веднага се притекоха тук хора. Таксито, което возеше... Каква реакциите на хората всъщност? Каква е била реакцията на полицията, когато сте ги викали всеки път? Мислите ли, че тя беше адекватна? Не. Значи, те може да са били адекватни, но това, което чувам от тези, които, нали, първо, че те не идваха всеки път, но когато идват, значи те никога не влизат да правят оглед, което, нали, знаете, че аз като бив служител на полицията, все пак знам при такова нападение, че това е грабеж, че това е рекет. Ограбвали ли са ви? Взимали ли са ви нещо? Да, таблет са ми взимали са ми чантата. И 3 пъти съм била заплашвана. Като този човек постоянно, аз ги обяснявам къде е, те ми казват снимайте го. Как да го снимам? Аз да го поканя, какво да му кажа? Бе, ти ме рекетираш, обаче ела да си те снимам. Тук е важно да коментираме, господин Хлаев. Чухте историята, няколко пъти реагирахте. Самата история ми странна, бърква смисъл. Защо полицията според нея така реагира безразлично? Ако наистина тя взема тази история полицията несериозно. Ако има доказателства, нека тя да ходи в полиция. Освен това, през ден има акции, полицейски акции срещу бежанци в този район. Винаги съм казал, че бежанците не са ангели, но в същото време не са демони. Ако някой от тях нарушава закона, нека той да бъде наказан и осъден. Никой не казва, че бежанците са защитени и не трябва да бъдат съдени. Напротив. Има ли такива случаи? Има, разбира се. Имате ли информация, че има наказани съдени хора? И то е много. И то е много. Идете в Пусманци и не везете хора. Ами смешно ми стана, защото наистина няма абсолютно нито един осъден мигрант. Дори има случай на убийство на Лов Мос, едно момче на име Момчил, който се е прибирал около декември месец 2015 с приятелката си. Нападнате от така наречен бежанци. Те не са бежанци, те идват от Афганистан, където няма война. Има американско правителство от 15 години. При 15 години Съединените щати отидоха там да направят демокрация. И в момента ние трябва да взимаме бежанци от държава, където има американско правителство от 15 години. Така, те не са бежанци, те са незаконни мигранти, идващи без жените си, без децата си, за търсещи по-добър живот. Така, тези мигранти са нападнали момичето, разкъсали се и дрехите, момчето се тръгнало да го защитава и е наръгано 12 пъти, след което е починало на място и по линейката е дошла преди полицията и полицията, когато е дошла на място, където са били същите мигранти, които са участвали в това, не само, че не ги задържаваме, е тръгнала след линейката и въобще никакво отношение не е взела. Има и още един случай. Една баба е била Люба. Вие имате ли доказателства за тези неща? Защото ги говорим в ефир, обаче... Аз съм говорил с пострадалите, които се обръщали към полицията, но тази така наречена полиция, която е българска, но явно не работи за българите, не е взела абсолютно никакво отношение и въпросният убиец дори се разхожда на свобода в момента около Лов Мост, който не е дори депортиран. Имаме два въпроса само. Нека само да довърша, защото... Само имам два въпроса. Според вас има убит български граждани от бежанеци, нито една българска медия не отразява тази новина? Да, точно така. Ти коя телевизия гледаш? Точно така, българските медии са стабилно финансирани от организации, които целят хаос в Европа. И господина, нали, защитава сирийските бежанци, защото извън Сирия няма бежанци, защото война няма извън Сирия. Аз искам да го питам, защо той защитава афганистанците и пакистанците и застава срещу сирийците. Защото истинските сирийски бежанци нямат полза от тези 95% мигранти, които влизат с тях, създават проблеми в цяла Европа и настройват обществата срещу тях. За интеграцията, искам да допълня, моля, нека да не ме прекъсвате. За интеграцията, сега ще ви разкажа за един случай, за да ни кажете, защото, нали, говорят, че ние сме били националисти, расисти и така и нататък. Аз съм сириец, познавам един сириец, който е влязал, нали, с бежанската вълна, защото е сириец. Той се е опитал да се интегрира в нашето общество. Фанал си е българка приятелка, в Хасково е направил няколко магазина за телефони. В резултат преди няколко седмици е бил смазан от бой
от неговите братя мигранти явно го смятат за предател, защото се е опитал да се впише в нашето общество и аз този човек ще го покажа, защото аз го знам кой е. И ако имам ефирното време, ще имате възможността да чуете и неговата история. Да, това е, като говорим за интеграция. А за тероризъм да ви напомня, че така нареченият бежанец Мохамед Дален, който по БНТ през 2013 година показа интервю и го представи като клет бежанец, той се самовзриви преди месец в Ансбах, Германия и уби много хора. Господин Коев, нека кажете вие вашия коментар. Аз нито съм за или против бежанците, аз съм вижте. Аз съм за бежанците, но съм против мигрантите. Той защитава афганистанците, а не сирийците. Аз защитавам сирийците в случая. Той познава сирийците доста по-добре. Аз нито защитава афганистанците. Ще може да ни кажете, да. Сега. Кажете наистина, защото пресрочихме и времето. Слушам ви. По принцип, с такъв популизъм и насаждане на страх и омраза няма да решим бежанския въпрос. Напротив, как ще го решим? Ще го решим, като намерим наистина да има политически и обществен дебат около този въпрос и такъв и няма. България води една объркана бежанска политика. Тя е изкривена и може да бъде характеризирана с една дума – популизъм. Защото има избори. Второ, аз имам един въпрос. Защо хората се обръщат към вас? Защото полицията не си върши работа. Вие какъв сте? Смисъл, какъв сте? Аз абсолютно никакъв. Аз съм идеалист, който работи за България, който би го направил от сърце. Но полицията не си върши работа, след като те няколко пъти са обръщали, дори са им правили капани, да ги причакват пред самата полиция, докато пускат жалби. Те се обръщат към мен и аз съм единствен, както виждате жената, че единственият човек, който е застанал зад гърба и зад хората на улицата, сме ние. Българите граждани. Ние сме в положение на геноцид и аз искам да ви задам един въпрос на вас. Сега ще ви контролирам с вас един въпрос. Заставате ли за стотиците хиляди изнасилвания, извършени миналата и тази година в Европа от мигранти? Заставате ли за тях? Защитавате ли ги? Разбирате ли ги? Защото това е факт. Питам ви, защо? Искам да ви отговорите на въпроса. Заставате ли зад над 100 хиляди изнасилвания, извършени за последните 2 години от мигранти, които в момента вие защитавате? Ако представиш да говориш, ще да отговоря. Нека да дадем думата за отговор все пак. Чакай, ти говориш повече от нас тримата. Първо, защитавате ли ги? Заставате ли зад изнасилванията или не? Да или не? Искам да ми отговорите с този въпрос, защото аз чувам, че вие упреквате тях, че не били светци, но не съм чул една единствена дума от такива хора като вас. Финални думи, разбирам. Не карате го да мълчи, за да мога да отговоря. Кажете финални думи, наистина. Заставате или не? Да или не? Кажете да или не. И ако не заставате, защо една дума не съм чул от вас против това? Вижте, ние водим разговора в случая. Имате няколко секунди. Ако обичате. Това е селска история. Кажете го. Това е кръчмарска история. Ама вие сте предател, нали сте сириец? Защо защитавате афганистанците? Моля ви, колегите ни притискат горе от апаратната, нямаме време наистина. Пак ви казвам, който нарушава закона, независимо дали граждан или бежанец, нека да бъде осъден. Но аз искам да се обръщам към вас. Ако вие сте патриот, лансирате себе си като такъв, има много работа за вас. Вместо кой го голям риск? Идете много български училища, където наркобласьорите продават наркотици. Не, чакайте. Ние си с тях се борим. Вие просто не знаете. Второто къде знаете? Идете български селата, защитава пенсионерите го от кръците. И с тях се занимаваме и там сме направили граждански отряди. Благодарим ви за този разговор наистина. Господин Низамов, очакваме от вас доказателствата, за които споменахте в нашия ефир. Петър Низамов, Перата и сирийският журналист и режисьор Нидал Хуаев в разговор за интеграцията на бежанците, за напрежението в Овча купел и изобщо в центъра на София.